Колкът го задържа да е смисъл, какво си мислите, че Стоян ще падне в затвора ли е? Той е... Този коментар му кажи, че него никой няма го задържи от дивана, да премине целия си живот да мине на дивана му. Даже по-хубаво кажи да се върне в майка си путката и да не се беше раждал. Това. Той те чу много добре. Да, искам да се крие до живот. В смисъл да се крие, накрая само да го захлюпят в гроба. Как е отишъл до Гърция? Ние в Гърция, в Турция ви казах, маняци, не вярвайте на глупости. Вала, брави, баксана. Отиди при твоите моторджии най-накрая. В закона ясно пишело, добре бе, споко е закона, Джи. Напиши Демирджиев и Стоян Колев в Google и ще видиш видеото. Закона е врата в полето, Иво Карамански. Не, то с пръст май щупя, бе. Дали е възможно? Ти какво му направи, бе? Паднах на ръката си, какво направи. Пак преди има клип как падам на лайф, аз съм бил на лайф, ти гледа ли го? Гледах, да. Докато ти звъня и ти искам да ти кажа нещо ключово, ти решаваш да се метнеш. Пак ти превъртяло тук. От съметната пак аз те гледам, Спайдермен съм се фанал и така за парапета с едната ръка държа лайфа. И го държа. Ти как ма гледаш, като аз в същия момент се качвам с Пламен по асансьора и чакам долу в хода. Как ма виждаш ти мене отзади зад блока? Само да питам аз те. Аз седях на няколко етажа на прозореца, не е само това. Добре, и виждаш вътре в хода, или? Вънката гледах на паркинга от към страната към Меркадо. Че не си добре камче. Не, брат, ще не да съм добре, ще няма, изкарваш, ще ми се привиждат. Маняче, онзи ден дойдох с тениска нокта, която ми пише на гърба и ти ми каже, че пише полис. Не забравяй, моля ти се. Се стори при шпионката, бъртя се като по сумите. Как ти се стори от нокта на полис, ти от ли се? Ти беше убеден, че имам значка, това е. Чакай, да ме изкараш, че ми се привиждал, като ти гледам тъпата походка, как се движиш на паркинга, моля се. Стига, обикаляш вънка като опсум. Слушай, не ми кажа, че не е вярно, че си помисля наистина, че си мазна полицай. Аз съм, бе. Цял живот уважавам, обичам МВР. Променила физиономията рязко и знаеш какво предстои, ма гледаш точно като едно чинге. И как се въртиш, за да мои колеги ти дойдат. Спри. Police me now, police me right now. После чай малко, тези години се познаеме.